Тази вечер в Алтернативата от 18 часа очаквайте. Трайчо Трайков за пожарникарските упражнения върху икономиката и енергетиката. Елисавета Панова, съпруга на Лозан Панов. За отмъстителния стил Борисов и тормоза над семейството й. Николай Стайков, сделките за големите телевизии, възможна ли обществена промяна с страхливи и зависими медии? Даян Кюранов, какво ли още предстои? За поредния арест на опозиционния лидер Алексей Навални.